Да постигнеш перфектната височина на тревата не е лесно. Явно обаче е. Аз съм Дантес и в днешните майсторски съвети ще ти представя 20-волтовата косачка робот Parkside Performance Smart и Free. В комплекта е включено всичко важно за инсталацията и поддръжката. Колчета за ограничаване, маркировъчна лента, резервни ножове, винтове, батерия и разбира се, зарядната станция. Специалното е, че този робот-косачка работи изцяло без ограничителни кабели. Благодарение на интелигентната си камера, той автоматично разпознава градината. С приложението на Parkside можеш да следиш уреда и да управляваш определени функции. Тук ще намериш допълнителни функции, като косене по края на поляната или ръчно управление. С ширина на косене от 22 см и капацитет до 1250 квадратни метра, косачката робот е идеална за по-големи градини. С регулируема височина на косене между 25 и 60 мм. Косачката робот Smart и Free може много повече от автоматично косене, например точково и по краищата. С режима за точково косене тя обработва зони, които обикновенно остават непокрити. Това е идеалното решение след барбекю. Или ако върху тревата е имало мебели. Освен това, могат да се зададат и до 4 зони. Идеална е и за несъседни площи. Автоматично се връща към станцията за зареждане в случай на дъжд или изтощена батерия. Безопасността е на първо място. Интелигентната камера разпознава най-различни препятствия. Сензорът за повдигане и накланяне, бързото спиране на ножа, защитата с пин-код и стоп-бутонът правят косачката робот безопасна. Както виждаш, това вече не ти трябва за идеална височина, роботът косачка Parkside Performance е напълно достатъчен. Можеш го!